Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате Слашърче. Надявам се да сте си прекарали добре последните дни, защото аз направо се пръснах. Не само от ядене, а и от мързелуване. Не забравяйте и, че тази вечер съм нажил в Twitch от 20:00, така че който иска може да дойде и да гледа. Също така, ако ви се гледа още GTA 5 Online, не забравяйте да струшите лайк бутона и ако не сте се абонирали за моя канал, да го направите като си включите камбанката. А сега, приятно гледане! Така, готови за битка. Такъв иначе с вратовръзка, на главата някаква кисия. Оу, то тук изобщо не е тъмно, бе. Така... Виждам си всичко. Тук чух някой. Тази сграда ми се струва твърде голяма обаче. Оу, това е някаква лаборатория. Е, там виждам някой. Сега ще го препарирам. Така, куцака. Охо, охо. Стой! Стой! Измъкват се! Няма да се измъкнете! Тичай, тичай! Николайчо се опита да ме прецака. Обаче не му се получи. Така. О, има някой тук. Кой се крие долу? Монстъра. Охо. Айди, Денисчо. Кво стана, бе? Защо герой ми се спъна? Леле, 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 това газ ли е? Чакайте да бягам от тук. Това може да гръмне. Оу. Той има още един етаж нагоре, обаче. Еха. Тази сграда се оказа по-голяма, отколкото си мислех. Не, защо? Скочих. Боже мой. Какви ги върша? Този приятел лефна. Явно го отказах от живота. И нека видим какво има тук. Може би всичко, но не и хора. Опа, опитвам се да вляза през вратата. По-скоро през прозореца. Няма никой. Лошо. Откъде си излиза, бе? Не виждам никой тук. Лошо. На този етаж явно е празно. Окей, слизам надолу. Явно съм изпуснал някой, защото ми се смеят. Еми, какво да направя? Чакайте, това е за надолу. Но тук няма нищо. Този етаж е такъв някакъв нулев. Реално няма нищо на него. Окей, кофти. Време е за стрим снайп. Ааа, гад мръсна. Добре. Това, което сега ще направя, е номерчето на монстъра. А именно да се крия. Окей. Къде да отида, къде да отида, къде да отида? Боже мой, сега мен ме преследват. Имам една идея. Охо, тък му щях да тръгна. Боже, ние ще откъртим стената! Той май го оцелих обаче. Приближават се бавничко. А, не, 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 не! Бекъп, бекъп, тим, бекъп! А, оцелиха му от някъде. Имате една минута. Ако искат да станат слашери, трябва да дойдат. А, не! Не!
Той е моя вече е обърнал едното око. Ай. Най-големият проблем е, че е твърде светло тук. Брат, изключи този фенер! Издаваш ме! Знаете ли какво? Ей, тук ще се скрия. Абе, разкарай се, това е моето място! Моето място е, не си го споделям с никой! А, не ни дава да клякаме и двамата. Ууу, слашера дойде! Слашера дойде! Не ме виждаш! Не, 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 не! Тичай! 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 Пак ли ме спауна тук, да му се не види и простотията? Добре, в този път ще се скрия по-добре. Ето тук на шефското място. Ама твърде много хора идвате. Абе не ме бий бе. Не, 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 чу ми стрелят. Защо героят не иска да се прикрие? Хълцам. А, мале, хлъцнах и ме заболя гърло. А, това е ужасно. Мале! Има едно такова, когато хлъцнете и ви влезе въздух, направо ви бърка в душата. Слашър е тук, слашър е тук! Тихо, тихо! Тихо бе, хо! Не ме блъскай бе! Идва, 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 бягай! Бягай! Плюй си на петите, момче! Мръсна газ, мръсна газ! Скачам! От третият етаж! Добре, дал съм, дал съм! Yes! Този път ми се получи! Така! Ле-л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 е
ти можеш. Още, още, още. Добре. Мисля, че успях да се измъкна. Ще седа тук за момента. Врата, спри да се клатиш, врата! Кой си ти? Ай! Той е моя, направо си сложи ръката да спи! Добре, започна битката! Слашерът е уцелен. Монстърът отива да го преследва. Айде, монстъре, да те видим. Ай, как щеше да фелнеш? Така, браво! Ами, асиснах. Много интересно как асиснах, като дори не съм го пипнал. Ами добре, нека видим сега ние къде ще се скрием пък. Той монстъра май не може да ми гледа стрима, което е добра новина за мен. Така. Кой е това? Кой е там? Някой дойде? Щупих прозореца! Окей. Уцели ме в крака! До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един мощен лайк, да оставите по на коментарче и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Това беше всичко от мен. Бай-бай!